с дебненето на Овър в мачове на ЦСКА. 8 поредни двобоя червените много трудно вкарват в тези 8 двобоя. Последния бе през февруари, сега сме май, срещу Ботев Пловдив. В тези 8 двобоя само в един те са вкарали две попадения срещу Славия. Победата срещу Славия с 2 на 0. Така че чисто математически, статистически, пък и срещу удобен съперник, какъвто е Хебър, се очаква най-сетне на ЦСКА да вкара повече голове. Има още един момент, който ме кара да прибегна към това предложение. А именно, сдавайки първото място след дербито срещу Лудогорец, може да се очаква един огромен психологически товар да падне от раменете на играчите на Саши Илич. Над половин година, някъде от октомври, те бяха заели първото място, не го изпусках с поредица от добри резултати, на моменти не чак толкова добри игри, но в крайна сметка резултатите са най-важното. Сега вече в ролята на догонващият Лудогорец, ЦСКА може да започне да играе по-разкрепостено, по-освободено, по-креативно, нещо, което липсваше в голяма част от тези двобой през този спомената период. Така че от мен над 2 гола и половина за двобоя в Пазарджик от междинния кръг. Матчът е в четвъртък от 18 на стадион Георги, Бенковски. Горе-долу усредненията е коефициент в голяма част от букмекерските къщи е около 2. За над 2 гола и половина в този матч. Наистина е крайно време ЦСКА да покаже, че има реализатори, които могат да вкарват много голове.